тежка загуба, трудно се говори след такъв матч, все пак твой коментар. Да, кажа, значи трудно е. Трудно е, хубаво да кажем, ще е излишно, така че слаб матч за нас. Може би, ако бяхме вкарали това първо положение, като имахме в началото, ще ще е друго, но нямам никакво оправдание, смисъл голяма загуба. По някакъв начин изненадаха ли ви футболистите на Спортинг, дори и те са изненадани от този резултат? Смисъл да не се изненада. Знаехме, че си голяма класа и че си добър отбор, но не бяха чак толкова за толкова голям резултат, както се получи днеска. Смисъл, може би и нашия вината, че не играхме достатъчно агресивно. Вчера Ясен Петров каза, че много зависи това, което ще покаже Левски. Левски днес не показа своята игра. Да, значи днес не показахме това, където можем да контролираме играта, да пазим топката. Не успяхме това да направим и видяхте какво се получи.